Здравейте, здравейте на всички приятели, брати и сестри от ТикТок. Благодат и мир да ви се умножи. Както вече знаете, включвам се отново с насърчение днес да ви насърча нещо от Словото на Бога. Знаете ли какво ми се върти няколко дена в главата? Дори видях един филм, направен малко по различен начин там за пророк Неемия. Не знам от вас колко знаете историята за Неемия, но Неемия е една книга от Библията в Стария Завет, която е много интересна книга и там се споменава и цялата книга се разказва за пророка, който е бил далечни страни при царя. Не знам кой цар, там сирийски, не знам, управителя, главния. Обаче много натъжено сърцето му един ден чул вест, че стените са паднали на града им, на земята им, на Иерусалим, на Израел. И много се натъжил и тогава отишъл при царя и помолил царя да го остави, да отиде да възстанови стените и да изгради наново стените. И царят го послушал, защото той се беше помолил и Господ така наредил, даже изпратил с него писма, му даде до всички областни там покрай него, че царят му заповядва, изпратил му войски, изпратил му дърва и Неемия почнал да гради стената, която беше рухнала. Събрал израелските хора там, събрал мъже и почнал да изгражда стената. Но както винаги, дявола не спираше и покрай него имаше там лоши хора, които искаха да му попречат и през цялото време, докато Неемия строеше да издига стената, те се опитваха да ги нападат, да развалят стената и така нататък, но не успяваха. И ще чета един стих и после върху това ще коментирам, да ви насърчавам, защото много пъти, как да кажа, чакаме някой друг да разреши нещата. Чакаме някой друг да разреши проблемите, които идват към нас, които дявола се опитва да ни открадне мира, спокойствието, утехата и всички тези неща. И чакаме някой друг да дойде, някой друг да ни насърчи, някой друг да ни извести. А нещата са вътре в теб. Нещата са вътре в мен. Просто ние трябва да се оттърсим, да станем и да градим. И вижте какво отговаря Неемия там на хората, които искаха да провергаят и да им попречат. В Неемия 2 глава 20 стих, добре, 19 ще чета, а аронецът Санавал и слугата Тови Амонецът и арабинът Гисам, това са хората, които се опитваха против тях. Когато чуха това, ни се присмяха, презираха ни и казаха: какво е това, което правите? Искате да се надигнете против царя ли? И тогава Неемия отговори. А аз им отговорих: небесният Бог, той ще направи да благоуспяваме, затова ние, служителите му, ще станем и ще градим. Вие обаче нямате дял, нито право, нито спомен в Иерусалим. И това е във 2 глава, там до другите 2-3 глави почват тия хора, които изредих преди малко, да се атакуват, да с едната ръка Неемия и израелтяните градят и строят, а с другата държат щитове и се пазят да не атакуват другите и така нататък. Така че пак ще чета. Небесният Бог, той ще ни направи да благоуспяваме. Затова ние, служителите му, ще станем и ще градим. Ако Господ не съгради дома, на празно се трудят зидарите, казва 127 псалом, ако не се лъжа. Ако Господ не опази града, на празно бди стражата. Сега ти, който ще видиш този клип, приятел, братко и сестро, приятелко, повярвай ми, силата не е в някой друг. Нещата не са отвън навътре. Нещата са отвътре навън. В тебе е силата. Бог ти е дал Святия си дух. Положил е в тебе силата си.
Небесният ти баща, небесният ти Бог е благоволил в тебе да благоуспяваш. Ти, служителят му, само трябва да станеш и да почнеш да градиш. Какво сигурно символизира стената днес за теб? Може би и за теб това е работата ти. Банкротирал си, фалирал си, паднала е стената. Може би това са приятелите около тебе, близките, оставили са те, обърнали се ти гръб, паднала е стената. Може би мечтите ти, които си мечтал нещо да постигнеш, може би нещо, което си се амбицирал, нещо, което те карало да вървиш напреде, е рухнало, не върви. Паднала е стената. Може би някаква болест те е повалила. Може би си казваш, ще вървя напреде, ще скоча, но болестта е по-силна от тебе. Стената падна. Може би църквата ти, може би пастора ти, може би дори семейството ти е заставило. Стената е паднала. Виж, приятелю, твоят небесен баща, твоят Бог е благоволил в тебе. Просто стани, изправи се и изгради стената, която е рухнала в живота ти. Нека Господ да ни благослови. Ние, служителите на небесният Бог, ще станем и ще градим. Не чакай помощта от някъде другаде. Помощта ти е отгоре. Един друг псалом казва, погледам очите си нагоре към хълмът, оттам иде помощта ми. На къде гледаш сега? Откъде иде помощта ти? Повярвай ми, за да изградиш стената, която е рухнала в живота, която дявола се опитва да ти припомня, че не става и нищо не става и няма да можеш, както са дошли тук при Неемия да казват, ти луд ли си, къде ще можеш да изградиш това, няма, царя ще излезе срещу тебе, царят го подкрепил, други около тебе, всички ще се присмиват, всички ще кажат, не може, рухнало е, няма способност, безсилен си. Твоят небесен баща казва, аз съм с тебе. Не бой се. Отиди и изгради стената, която е рухнала. Какво да ви кажа? Цялата Библия е пълна с примери. Какво направи Исус Навиев, когато имаше една голяма стена около тях в Ерихон и нямаше как да я превземат? Просто се довериха на Господа. Обикаляха стената 7 дена и засвириха стърбите, пееха стената, падна, те завладяха града. Нима те са спечелили битката. Не, Бог е воювал вместо тях. Какво да кажем за Гедеон? С 300 души срещу колко хилядна армия. И какво стана Господ? Да не би да кажете, че вие сте победили. Изпрати другите, изпрати само с 300 души. Доволно е. Когато Бог е от към теб, приятелю, никой не може да бъде против теб. Само вярвай. Активирай силата, която е в тебе. Не заспивай. Или днес ти казвам, ти, който спиш, стани. Както ангел отиде в затвора при Петър, речна го в ребрата и каза, стани спящи, вземи пояса си, облечи се. Излез извън портите, излез из затвора, защото има работа с тебе, която да върша. Стани и изгради стената, която е рухнала в живота ти. Не чакай от някъде другаде. В тебе е силата. В твоят Бог, в който си повярвал, в Него уповавай. Единствено на Него разчитай. Погледът ти там да е, върху Исус Христос, върху хълмите. Оттам и да е помощта ти. Бъди като Неемия. И накрая Неемия изгради стената. Всички, които се присмиваха, станаха за смях. Тези, които първи ще се присмиват и правят, когато изградиш стената чрез твоят небесен баща, чрез вярата, която ти е подарил. Накрая, знаеш ли, всички тези, които се присмиваха, ще станат за смях. Защото имаш Господ на твоя страна. Бъдете благословени. Запомнете, стани и гради стената, която е рухнала в живота ти. Бог много ви обича, та си също
Бъдете благословени. Амин.